Добро утро отново. Здравей, България, на тези, които съвсем луксозно пък вече се събуждат в 9:20, но виждате какво, Деси Банова. Добро утро. И една история на успеха, която ще ги събуди добре. Точно така. Този път съм избрала двама млади българи, които, така да кажем, могат там, но искат тук. И за мен това е голям успех, наистина млади и способни хора да се завърнат от чужбина и да са полезни именно тук в родината ни. И надявам се тази история да е вдъхновяващ пример за всички онези наистина млади и способни креативни хора, които са навън, почерпили са от опита си там, но се завръщат тук именно за да са полезни за нашата родина. Те се връщат благодарение на една кампания, която има за цел да върне такива млади и способни хора в България. Тази кампания набира все по-голяма скорост, дори е спечелила 3 първи места на един конкурс, така че тя е в подкрепа на всички онези хора, за да се завърнат тук в България. И двамата нямат 30 години, но след като са били навън, са видяли и негативите. Казаха, че не всичко там е розово, а в България слънцето свети по-различен начин и хората са по-различни, така че за тях вече е удоволствие да са тук. Ами да ги видим. Да ги видим. Днес ще ви срещна с двама млади и способни българи, които решиха да изберат България. Общото между тях е, че и двамата са живяли извън страната, но купнежа по родината ги връща обратно тук и те отново са полезни за България. Представям ви Мирослава Савова и Николай Петров. Мирослава е на 24 години, родена е в Стара Загора. Още от 15 годишна мечта е да замине извън страната. Прави го на 19, отивайки да учи биология в университета Хумболт в Германия. Николай е от Монтана на 27 и през 2014 се мести в Италия. В един момент от живота си и двамата решавате да напуснете България. Какво ви накара да го направите? Твърде многото неща, които не харесвах в България. Не харесвах хората, не харесвах начина на живот, не харесвах системата и знаех, че искам да бъда част от по-добро общество, поне тогава така смятах. И до последно това остана като мотивация и желание да напусна. Бих добавил също така, че желанието, любопитството, да видиш други култури, друг начин на мислене, един вид просто да еволюираш като човек. Пред какво са изправени Мира и Ники извън България? В начало беше трудно, може би, чисто бюрократичната система на германците. Изисква се изключително много документация от тяхна страна. И ти като един чужденец, който не е израснал в тази система, в тази среда, беше много трудно. След това, може би, трудностите с отчуждението. Някакси българите са по-различни от българите тук. Изпитваш определено самота, стрес, този забързан, задвижен начин на живот, който те имат. Нямаш време за себе си и това много те потиска. За мен най-трудно беше не толкова адаптацията, колкото по-скоро да спечелиш доверието на хората. За тях си аутсайдър, втора ръка, човек и така нататък. И наистина е много трудно да се докажеш, защото просто всяко едно нещо, което правиш, е гледано под лупа, под микроскоп. Другата трудност, нали, която изпитах, е може би да разпознаеш приятели от врага, нека така да го кажа, защото хората там, особено в Северна Италия, имат склонност да бъдат лицемери. След всички негативи, с които се сблъскват далеч от България, решението да се върнат в родината и за Ники, и за Мирослава не е трудно. Родителите на Мирослава са на мнение, че тя греши, но в крайна сметка купнежът и по родината и по близките й е по-силен от всичко. Тогава човек осъзнава приоритетите си, осъзнава наистина кое е важно за теб. И може би моето личностно развитие, човека, който съм, е близките ми, приятелите ми, всички, които обичам, са много по-важни от тези няколко стотини или хиляди евро, които бих взимала повече там. Аз поддържам връзка само с майка ми. Тя живеехме заедно в Италия. Тя беше със смесени чувства. Хем ми беше кофти, че си отивам, защото я оставам сама и пак се разделям едва ли не. Но пък се радваше за сметка на това, защото виждаш колко съм ентусиазиран и колко зареден с енергия да направя тази стъпка в живота, защото просто там, само последните си месеци, аз просто гаснах като човек. Не се чувствах щастлив.
Бях загубил самочувствие, както се казва, вяра в себе си и така нататък. И Мирослава, и Николай се завръщат в България, подкрепени от кампанията «Мога там, искам тук», чиято цел е да върна образовани и способни българи в България, които да станат част от екипа на една от най-големите аутсорсинг компании и да започнат кариера в интернационална среда в собствената си родина. Разкажете ми повече за това какво правите в момента и как се чувствате, работейки в България. Много е интересно, защото съм в сферата на гейминг индустрията, това означава компютърните игри. Развивайки се в тази сфера, човек развива и различни умения, различни черти и способности, които вече е притежавал, просто не е открил до сега. Аз съм в сферата за поддръжка на крайни клиенти, за една от най-разпознаемите компании в технологичната сфера. Цял живот съм работил с клиенти. Доставя ми удоволствие. Как се виждате след 10 години? Следващите няколко години със сигурност продължавам да се представям в България и се надявам, че тази тенденция ще остане, защото тук се чувствам у дома и слънцето свети по различен начин в България. И хората са други. И нашата емоционалност е по-различна. И тук се чувствам себе си. Единственото, което знам, че искам да съм полезен за себе си, за семейството и за другите най-вече. Защото за мен това е начин да прогресираме не само като индивидуалност, но и като общество. Какво е вашето послание към всички онези млади хора, които решават да заминат извън България? Да не се страхуват, може би да не се колебаят. Защото в България има развитие, има бъдеще и то зависи само от нас. За хората, които се чуят дали да заминат или не, е да заминат. Защото всеки един от нас трябва да види една друга гледна точка на това, как се гледа на живота, на обществото, на хората и така нататък. И след това да се върнат тук и да ги приложат тези неща, защото нашата страна има нужда от млади хора, интелигентни, които знаят какво и как трябва да се направи, защото реално погледнато, ако искаме да се подобри нещо, зависи от нас, от никой друг. Чудя се, повече ли са тези, които казват, да бе, да, сигурно в чужбина е по-хубаво, или пък се замислят? Ами, знаеш ли, има една тенденция на хора, които все повече гледат към България. Има и такива, които твърдо са решили да останат там, но факт е, че наистина по-хубаво е да опитат, да видят какво е навън и след това да се завърнат, защото наистина тук слънцето свети по-хубаво. Осъзнат избор. То ще свети цяло лято съвсем буквално, през което време почива рубриката. Точно така. За този сезон това е последното издание на рубриката. Ами хубаво лято, Деси, да ти пожелая. Благодаря, тогава. Благодаря, Ади, на теб и на всички зрители. Щастливо и слънчево лято.